Как решихме да вземем Агар? Винаги съм си мислила, че едно дете трябва да израсте с куче. А пък аз имам 3 деца. Те много искаха да имат животно, но аз нямам опит в отглеждането на кучета и не смеех, тъй като знаех, че това е страшна отговорност. Мъжът ми е разказвал, тъй като е израснал с куче и с котка, че изискват много грижа и много внимание. Доста дълго и упорито отказахме да вземем куче, въпреки че децата обещаваха да играят с него, да чистят след него и да го извеждат навън. Един ден наш познат доведе на детската площадка малко кученце, което беше смесица между питбул и кане корсо. Изключително красиво и сладко малко животинче. Моят мъж се влюби в него. Знаех, че е въпрос на време и моят мъж да поиска да се вземем кане корсо. А след като и той иска, знаейки какви са отговорностите, аз се съгласих. Само че, ако знаех какво е кане корсо, най-вероятно нямаше да се съглася и сега, ако трябва да избирам куче, няма да е тази порода. Кане корсото е много обичливо куче, но и много териториално. Определено не става за деца, защото расте до много големи размери и килограми и те съответно не могат да го извеждат. Агар в момента е на 11 месеца, почти 40 кила е, единственият, който може да го удържи е моят мъж. Затова го извежда само той. И така, все пак решихме да вземем кане корсо. Влязох в OLX, намерих обява от село Селище, отидохме, видяхме кученцето и го взехме. Кученцето струваше 400 лева. Само да кажа, че куче с родословие под 3000 лева няма. Нашето нямаше родословие, нямаше паспорт, нямаше дори и ваксини. Взехме го на 40 дни, което изобщо не е препоръчително за кане корсо. За съжаление, кане корсото е предразположено към генетично заболяване, лакътна дисплазия. Нашето има точно такова заболяване. Наложи му се операция, слагахме импланти, после се инфектира, вътрешна инфекция получи, започна да куца, започна да страда, давахме му лекарства, давахме му много неща, за да можем да му помогнем. Накрая се наложи да свалим имплантите, тъй като явно не му понесоха. Сега вече се възстановява добре. Всичките тези проблеми покрай операцията, след оперативния период, възстановяването, лекарствата и така нататък, попречиха на Агар да бъде социализиран. Нямахме възможността финансова и физическа да го водим и на училище за кучета. Под финансова, да кажем, че това не е било най-големия проблем. Може би щяхме да се справим, но кучето наистина не беше добре. То си беше с болки. Плачеше по цял ден и по цяла нощ. Куцаше. Наистина много страдаше. А да го водиш навънка така страдащо, просто нямаше как да стане. Аз обаче доста се отклоних от темата. Ако желаете, мога да разкажа допълнително за проблемите на Агар и това как се справяме с тях. А аз исках все пак да кажа защо взехме Агар. Взехме Агар, за да израстат децата с куче. Просто следващия път ще изберем друга порода, с която децата да могат да се справят. И въпреки всички проблеми на Агар, проблеми с породата, липсата на адекватна социализация, от която кане корсото има нужда, Агар с нас е много мил, много игрив, много ни пази и е наша голяма радост. Разкажете ми за вашите кучета, какви са те и защо избрахте тези породи.